Нов гост в студиото, Соломон Паси, познавате го чудесно, бивш външен министър, Атлантик номер едно. Здравейте, господин Паси, очаквах да видя маратонките, обаче днеска не сте с тях. Здравейте, добро утро и добре дошли. Здравейте, добро утро. Войната прави нещата сериозни, смаляме маратонките, но преди всичко искам да честитя днес Деня на българския театър. Деня на театъра изобщо и много се радвам, че сте ме поканили като подгряваща група преди легендата на театъра Христо Мутафчиев. Аз съм сигурен, че ще подгреете добре Христо Мутафчиев. Той ще влезе, защото днес празнуват театралите на 27 март. Господин Паси, вие отново, разбира се, че фокуса на внимание е Украина, разбира се, че за войната ще говорим. Вие през седмицата обаче пак шокирахте обществеността. Пак нанесохте шок върху българската мисъл, като казахте време да скупим българския лев. Те го скупиха. Те го скупиха. Да. Аз само констатирах това, което те са направили. Момент. Нека в този кратък разговор да се опитаме да разбием няколко табута, няколко клишета, няколко суеверия, ако щете, за войната, да се опитаме да ги изчегъртаме веднъж завинаги. Но най-напред искам да изкажа съчувствие на руските хора. Защото руските хора са тези, които ще понесат най-дългосрочното страдание от тази вероломна война на Путин. Разбира се, самия факт, че Путин избра за свой знак на войната Z, което е половината от пречупения кръст на Хитлер, с което Путин ни казва, аз съм само половината на Хитлер, аз не съм цял Хитлер. Но дали ще избие 20, 40 милиона или 4 милиона, е без значение, престъпника си е престъпник. Така че първо трябва да разделим отвращението от престъпника от народа, който той гази. Второто нещо е, разбира се, е страданието на украинския народ. Цялата тази бежанска вълна, близо 4 милиона души вече напускат Украина. И трябва да ви кажа, аз вчера посетих един бежански център в София Тех парка. Недалеч от тука. Видях 60 души, майки с деца, толкова интелигентни, толкова впечатляващи, толкова чисти хора. Знаете ли кое е първото нещо, което те са направили в своя бежански лагер? Направили са кошчета за разделно събиране на буклук. Аз бях изумен. Говорят езици. И си казах, верно е, че всички тези хора един ден ще поискат да се върнат в страната си, но пък защо не се опитаме ние да ги изкушим да останат в България? Да останат в България при тази демографска криза, която имаме, това би било една прекрасна демографска инжекция за България. Прекрасна. Ние, впрочем, сме открили в Атлантическия клуб една сметка, дарителска сметка в полза на Украина. Тя се управлява от широк обществен съвет под председателството на Велизар Шаламанов. И сега да се върнем на клишетата, за които започнахме. Първото клише, което трябва да разбием, господин Любанов, това е, че трябва да се показват всички гледни точки по телевизиите и по медиите. Въобще не трябва да се показват всички гледни точки. Те трябва да се защитават само в съда. В съда се защитават всички гледни точки. Тук, в обществените, особено телевизии, трябва да се защитават моралните гледни точки. И не можеш да дадеш гледна точка и на убиеца, и на педофила, и на фашиста, и на неговата жертва. Вие ще ме попитате, ма какво е морал? Кой ще каже кое е морално? Това е първият въпрос, който ще ми зададете. И аз затова ви нося един малък подарък, за който ще ви помогне в такива трудни моменти да разберете, да се ориентирате. Да седи на стената ли? Да, защото това нека е като само да го прочета. Вие сте го рамки, прочета, да. Това е член 419А от Наказателния кодекс на Република България, който казва, приет 2011 година, който по какъвто и да е начин оправдава, отрича или грубо омаловажава извършено престъпление против мира и човечеството и с това създаде опасност да се упражни насилие или да се създаде омраза срещу отделни лица или групи хора и така нататък, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 5 години. От 1 до 5 години. И като имате предвид този член, който е прият въз основа на решение на Съвета на Европейския съюз от 2008 година, като имате предвид от този член на нашия кодекс,
тук трябва, в никакъв случай не трябва да каните посланничката на Русия и партията, която получи гражданското прозвище Копейкини. Нищо, че те са влезли в парламента, те нямат право да дойдат тук и да ни облъчват с фашистска пропаганда. Значи, това е първото изключително клише за всичките гледни точки. Сега, ако, примерно, понеже цитирате господин Паси, партия, която е парламентарно представена, ако тя сега, примерно, ви гледа днеска в момента по телевизията и възрази и напише законово право за отговор, които те имат право, защото закона допуска право на отговор, какво да прави? Закона допуска... Да спазваме ли закона или да не го спазваме? Този закон е по-висок от другия закон. Кой закон? Наказателният кодекс, който току-що... Е по-висок от закона за регулация на обществената телевизия. Наказателният кодекс е, има примат. Тоест, вие какво казвате? Да не спазваме закона, призовавам. Напротив, казвам да спазвате точно този закон, който сега ви връчих. Да. А другия? Това отнесете се... Ако тази партия каже, че иска да ви отговори на вашите думи... Отнесете се към Конституционния съд, той да разреши тази ваша дилема, но в края на краищата моралната оценка остава тук у вас. Вашето ръководство, разбира се, на телевизията. Не, у вас лично, аз нямам претенция към вас. Сигурен съм, че вас ви атакуват от всякъде. Абе, що не даде повече място на той да говори, но не да говори, обвиняват ви в това или онова. Ето, имате този член 419А. Той ще ви помогне от тук нататък да си решите всички проблеми. Второто клише, че износът на оръжие ще ни направи страна в конфликта. Това е абсолютна лъжа, господин Любенов. Това е пълна лъжа. Това е едно недостойно шикалкаване. Ние сме изнасили като България или като Варшавски договор оръжие, извадих тук, за Корея, за Виетнам, за Иран, за Ирак. Колкото пъти съм ходил в Иран, официални имам две посещения. Там все са започнали. Благодаря ви за вашата подкрепа. За Алжир, за Индия. Бях 2004 година, заведах една, като министър, една огромна бизнес делегация. Удвоихме износа на оръжие за Индия. В нито един от тия случаи никой не ни е обвинил за участници в конфликта. Да не би след като снабдяваме Индия с оръжие, Пакистан или Китай да ни кажат, вие сте страна в конфликта. Нищо такова. Това е просто страх и шубе от Русия. А страхът е основата на руската външна политика. И сега това, за което вие започнахте, отговарям на вашия въпрос. Тази позиция е абсолютно недостойна за държава, която в герба си има три лъва. Ние нямаме един лъв, имаме три лъва, които имат три мъжества. Така, това са лъвове, не са лъвици, забележете. Имат три мъжества и общо шест топки. Общо шест топки. Това, сегашната... Колко трябва да останат? Колко? Сегашната позиция на българската държава не е като за герб с 6 топки, а е като за един кастриран кремълски котарак. Кастриран кремълски котарак. И това въобще не съвпада с завета на Левски. Аз ще им кажа на тях, всеки от тях да си свали Левски и дед го държи отгоре зад себе си на бюрото, защото какво е казал Левски? Като освободим България, ще отида да освобождавам и други народи. Е, кой е другия народ? Няма народа на Тимбукту да отиваме да освобождаваме. Ето ви ги украинците, които са тук до нас. Това е... Сега, в духа на тази нерешителност се изказа преди малко... Довършите, ще покажете вестника, господин Паси. В тази дух на нерешителност критикуват... Чухте ли преди малко Десислава Атанасова? Чухте я. Тя критикуваше същото. Българската нерешителност в позицията спрямо Украина. Политическа нерешителност. И какъв политически съвет вие давате на тази сложна конструкция, на това управление? Да се получат от най-добрите... Кастрирайте, това го разбрах. Кастрирайте лъва. Не, аз не съм казал. Декастрирайте лъва. Не правете така, че да изглежда лъва кастрирана. Напротив, направете една лъвска позиция. Направете позицията на Левски. В страните членки на Европейския съюз, нашите съюзници, страните членки на НАТО, имат достатъчно много добри примери. Вижте за какъв кашмер станаха. Отворете днешния вестник 24 часа, съботно-неделния, и какво ни казва журналиста? Какви каски да пратим? Вместо каски, пратете, вика, плажни топки за децата в Украина. Това стана за подигравка. Вижте го, Васко, кръпката, какво каза завчера в вашата телевизия.
Ами, аз се чудя наистина всичките тия години, които ги изкарахме под комунизъм, 33 години аз съм живял в комунизъм, за да видя сега толкова оплашени хора, колкото аз не съм виждал по времето на Тодор Живков. Третото клише. България сама няма да промени хода на войната и затова по-добре да не пращаме оръжие. Да, България няма да промени хода на войната, обаче България ще промени своя имидж по този начин. Путин, ние приятели на Путин няма да станем. Той ни е сложил в списъка на неприятелски държави. Освен това, Путин ни презира, господин Любенов. Путин презира България, защото България се гъне. България се гъне, а такива хора като Путин не обичат хората с държавите с приведен гръб. Спомнете си какво каза Путин за кирилицата. Нашата азбука, че била македонска. Спомнете си какво каза руската говорителка, че червената армия била спасила българските евреи. Боже мой, спасението става година и половина преди да влезе червената армия в България. Спомнете си, че патриарха на Русия при визитата си тук де-факто унижи България, за което президента Радев трябваше да му отговаря публично. Путин винаги ще ни презира и никога няма да ни обича. Но защо да ни презират и нашите съюзници? Ей, това е моя голям въпрос и това не го разбирам. ООН, погледнете в ООН, имаше онзи ден гласуване. 140 държави са срещу Русия, само 5 за. 140 срещу 5. Ами, помислете, Съвета на Европа. 46 държави изхвърлиха Русия от Съвета на Европа, която е най-старата европейска правозащитна организация. Са само 3 въздържали. И все пак, успокоителни ли са думите на президента на Украина, господин Паси, в знак на благодарност към помощта, която България дава? Тоест, осъзнават ли украинците, че първо ние толкова можем, толкова даваме? Можем повече. Смятате ли, че можем повече? Можем много повече. Какво, например, тези стари ракетни установки, които тук пазали София и АЕЦ Козлодуй, нали? Тези С-300. Това е... Сега... Да ги дадем ли на Украина или не? Сега е момент да има обща договорка, за която разговор, който ние да предизвикаме в НАТО и да кажем така, дайте всички ние, които сме от бившия Варшавски договор, да се отървем от старото си съветско оръжие, с което украинците могат да оперират сега. Те не могат да оперират с F-16, с F-35. Те могат да оперират с МИГовете и с старото съветско оръжие, което още го имаме у нас, но това да стане едновременно с превъоръжаването и модернизацията на българските въоръжени сили, което може много лесно да стане. И само извинявайте, вас ли имаше предвид президента вчера, Радев, като каза телевизионни проповедници не мислят за българската сигурност? Тоест, тия самолети, тия МИГове, в крайна сметка, не трябва ли да гарантират сигурността на България? Или смятате, че трябва да ги дадем на Украина? То няма така. Това, което казах, е, че трябва да се направи едновременна сделка с въоръжаване и модернизация на българските въоръжени сили. Впрочем, ако не знам... Да, но там има много детайли. Значи, нали, ясно е на срещата с Байден в Брюксел, стана ясно, тези детайли са известни. До 2030 година няма да дойдат F-16 за България. До тогава трябва да вземем втора ръка самолети. Има достатъчно много самолети по света. Една Финландия, нищо и никаква Финландия, да, си купи 135 F-35. Пълно е с самолети по света, пълно е с самолети в Америка. Въпросът е, че трябва да има изобретателност. Не знам дали президента е имал предвид мен, не ми се обаждал да ми го каже, но аз тук мога отново да възпроизведа дебата около покупката на F-16. Аз съм бил от 20 години сме за купуване на F-16. Вече дори казахме, че трябва да е F-35. Спомнете си кой, къде и кога бавеше целият този процес с оборудването ни с F-16. Четвърто клише, което искам да заличим, да го изчегъртаме. Те не са знаели за войната. Абе, как така не са знаели, че ще стане война? Да питат тогава този, който знае. Да питат който знае. Защо в България хората, които на времето преди 32 години основаха Атлантическия клуб, днеска те се разбира се, тогава бяха шепа хора, днеска са много повече и много по-млади сили са съвлели. Защо знаеха, че ще се разпадне Съветския съюз? Защо знаеха, че ще се разпадне Варшавския договор? Защо знаеха, че ще се разпадне Югославия? Защо знаеха какво трябва да стане и го направиха в Кувейт? Защо знаеха 91-а година за пуча в Москва?
Тогава, аз и до сега си спомням, царство му небесно, Александър Лилов от името на БСП каза, ние нямаме информация. Как така нямате информация? С тази липса на информация те се оправдават вече 32 години. Защо на 11 септември, когато се случи, аз бях в Брюксел блокиран не излитаха самолети, трябваше 2 дни да се забавя като министър, имах посещение там. Защо на първия ден, в който се прибрах на 13 септември, ние вече имахме готова позиция, която министър-председателя изпрати писмо на президента Буш и му каза, България ще действа като де-факто съюзник на НАТО и на Съединените щати, включително в условията на член 5 на Вашингтонския договор. Защо има хора, които винаги знаят и има хора, които никога не знаят? Защо имаше хора, които знаеха какво трябва да се направи в Ирак? Вижте интервюта. 2006 година сме казали, че Украина, Македония и Грузия трябва да бъдат приети в НАТО. 2008 година предупредихме, че след анексията на грузинските територии ще последва Украина. Казахме го 2014 след Крим, след Донец, след Луганск. От 2020 до 2022 непрекъснато сме го повтаряли, включително и месец преди войната, пак им казахме, ще има война. Защо? Винаги те казват, ние не знаехме, а не слушат уния, които 32 години вече знаят. Има такива аналитични центрове. Но и си помислете друго. Ние не знаем какво да искаме, господин Любенов. Какво поискахме от визитата на военния министър на Съединените щати Остин? Абсолютно нищо. Поискахме ли му F-35? Поискахме ли му? Не му поискахме. Поискахме ли му Patriot, ПВО системата Patriot, която още 90-та година беше експортирана в Залива? Сега тук е мястото тогава за втори път да ви задам, господин Паси, този въпрос за политическото единомислие в четворната коалиция. Кой да поиска? Кирил Петков ли да поиска? Корнелия Нинова ли да поиска? Или Слави Трифонов? Или Христо Иванов? Кой да поиска? Ами премиера. Как кой? Има си премиер. Естествено, че той ще поиска. На този митинг, на който бяхме вчера, знаете ли какво хубаво впечатление ми направи? 10 000 души, вероятно, не знам колко. И повече, сигурно. Сравни го с митинга, който ние направихме през януари 1991 година, когато Кремъл нахлу в Литва. Направихме го пред паметника на Съветската армия, тогава бяхме 15 души. Много се радвам, че днешните организатори на митинги и днешният ентусиазъм е толкова по-голям и толкова по-мощен, отколкото тогава. Но наистина, това е, този митинг ме окуражи. Окуражи ми, че има хора, които милеят за свободата и има последователите на Левски не са в кабинетите, а са на митинга отвънка. България в момента ми прилича малко на участник в Мюнхенския сговор от 1938 година, който подарява на Хитлер Судетската област, като смята, че с това ще сложи край на претенциите на Хитлер. Няма такова нещо. Никой диктатор няма край на претенциите си. И господин Любенов, кажете ми, ако в едно село се запали една къща, освен собствениците, кои са уния, които имат най-голям интерес да изгасат този пожар? Първия съсед. Първия съсед. Точно така, господин Любенов. Ние сме първия съсед на Украина. Не са Португалия, не са Исландия. И ние не трябва да ходим да горим, да гасим пожара в Фиджи. Ако ти не участваш не угасиш пожара в съседа, пожара ще дойде, ще запали твоята къща. Сега винаги ми е било интересно, господин Паси. Разбира се, света в момента стоварва своя гняв, омраза срещу руския президент. Това е ясно. Винаги ми е интересно Русия след Путин. Вие това представали ли сте си го? Всичко до време. Живота е биология. Нали? След време няма да има Путин. И света какъв ще бъде? А света след Байден какъв ще е? Знаете ли, господин Любенов, след Байден Америка ще си Америка, света ще си е свят, както след Тръмп, както след Обама, както след Буш. Кои са 4-те най-големи масови убийци в Европа от 1900-та година насам? Това са Ленин, Сталин, Хитлер, Путин. Забележете, че 3 от тях са обитатели на Кремъл. Не знам дали следващия обитател на Кремъл ще бъде по-различен от тях. В цялата история от 17-та година до сега
917. Това искам от вашето политическо прозрение. Това искам да ми кажете. Следващия обитател на Кремъл. Не мога. Това е въпрос за 1 милион долара. Да, повече. Много повече от това. Но това, което ми направи впечатление е, че Байдън тръгна към Европа с посланието, че Путин е престъпник, а се върна в Америка с заключението, че Путин не трябва да управлява повече. Коя обаче най-голямата опасност за България? Най-голямата опасност за България е, че Путин няма да спре с Украина. Следващите ще бъдат Казахстан, Молдова и една от натовските държави. Не знам още дали първа ще е България или някой от балтийските, но факт е, че ние държим руския лагер на Камчия, даваме изключителен претекст на Путин да каже, аз ще дойда да защита моята собственост. И сега тук трябва да кажа още един път на министър-председателя. Този лагер на Камчия трябва да бъде отчужден за целите на националната сигурност и да бъде, отчужден по начин, по който се отчуждават терени за автомагистрали. И за да не мислите, че аз агитирам от името на някоя партия, преди малко ви казах, че не знаят какво да искат от американците. И предишното управление на господин Борисов няколко десетки пъти съм му казвал, че и той не знаеше какво да иска от американците. Имаше среща с Обама, нищо не поиска. Имаше среща с Тръмп, нищо не поиска. И тази политика на неискане от съюзниците е абсолютно пагубна, защото външната политика, освен идеали, освен ценности, е и търговия. Нашите външнополитически деятели от много години насам не разбират от тази търговия. Благодаря ви, господин Паси.